Здравейте, приятели, на предаването за здраве и медицина Пулс. Аз съм Гергана Добрева. Ето темите и гостите днес. Стомашно заболяване успешно имитира сърдечен проблем. Защо се увеличават случаите на диагнозата хиатална херния? Говорят гастроентерологът доктор Йоана Петкова и хирургът доктор Росен Тушев. Днес имам среща с двама лекари от различни специалности. Единият е гастроентериолог, а другият е хирург. И двамата имат отношение към диагнозата хиатална херния. Що за заболяване е това, разказват доктор Петкова и доктор Тушев. Хиаталната херния представлява състояние, при което част от стомаха на пациента се намира в гръдната му клетка. Това не е заболяване, което предразполага към злокачественост или нещо от този род, така че пациентите трябва да бъдат спокойни, когато чуят тази диагноза. Въпросът е, че частотата му е доста се повишава напоследък, откриваемостта му се повишава. Обикновено симптомите, които водят пациентите при нас са киселини, рефлукс, парене зад гръдната кост, повишено оригване, понякога пациентите могат да имат затруднения при преглъщане, понякога пациентите могат да имат и някакви много по-дистантни симптоми, т.е. симптоми, които не са свързани с гастроинтестиналния тракт, могат да имат някакви хронични фарингити, могат да имат сърцебиене и оплакване от други органи и системи, могат да имат често нарушения на зъбния емайл и такива оплаквания. Тъй като основният симптом при наличието на хиатална херния, това е гастроезофагиалния рефлукс. Т.е. връщането на стомашен сок, който сам по себе си е киселина, нагоре към хранопровода и дразненето на лигавицата на хранопровода, което предизвика всички тия симптоми. Обикновено предразполагащи фактори за появата на хиатална херния, това са по-характерен е за възрастните хора и другото е при повишаване на интраабдоминалното налягане, т.е. повишаване на налягането в коремната кухина, което за съжаление най-често, особено в съвременното общество, е свързано с повишаване на килограмите. Т.е. при надаване на малко повече килограми, налягането в корема най-общо се повишава, при което то става доста по-високо от налягането в гръдната клетка. Има една мускулна преграда, която се нарича диафрагма, която разделя гръдната кухина от коремната кухина. В нея има отвор, през който минава хранопровода, той свършва и там започва стомах. Хиаталната херния означава, че част от стомаха, херния, нали, хората знаят много тя страдат, част от стомаха буквално се приплъзва през този отвор на тази диафрагма, тази мускулна преграда между двете кухини и отива в гръдната клетка. Когато част от стомаха отива в гръдната клетка, основните механизми човек да няма рефлукс, т.е. да няма киселини, връщане на стомашно съдържимо, са един мускул между хранопровода и стомаха и въпросната тази мускулна преграда, диафрагмата, която с дихателните движения се свива и пречи да се връща киселина. Когато част от стомаха ни се намира в гръдната клетка, за съжаление тези механизми, които спират връщане на стомашен сок нагоре по хранопровода, отпадат. Т.е. в тази част от стомаха, която се намира в гръдния кош, извън коремния, се събира киселина, нали, стомашно съдържимо и така нататък, в така наречен киселинен джоб, който безпрепятствено, за съжаление, се връща нагоре към хранопровода и причинява оплаквания при пациентите. За това ли, доктор Петкова, е възможно тези пациенти да потърсят кардиолог, смятайки, че сърцебиенето им се дължи на кардиологичен проблем? Категорично да. Много често, за съжаление, пациентите обикалят различни специалисти. Например, посещават кардиолог, защото усещат тахикардия много често асоциирана с храненето. Тоест, нахранват се и започват едни оплаквания от сърцебиене, тежест и така нататък. Всичко това се случва, защото все пак голяма част от стомаха се намира, пак казвам, в гръдната клетка, където реално нормално е място на други органи, като бял дроб, сърце и така нататък. И с това пациентите имат оплаквания. Много често при нас попадат пациенти. Е хубаво, че нали, смисъл има колаборация между различните специалисти. Много често при нас попадат пациенти, насочени от УНГ. Тъй като при чести хронични фарингити, така ларингити, сухи, дражнещи кашлици, упорити, дори могат да бъдат с причина тежък киселинен рефлукс, който да е причинен от голяма хиатална херния.
Защото поведението, когато установим при пациента хиатална херния, доста зависи от размерите на въпросната хиатална херния. При една малка хиатална херния, която не дава симптоми, бива купирана напълно с медикаментозна терапия, която е първата стъпка, която изписваме, пациента може да си живее години наред без абсолютно никакъв проблем. Когато обаче хиаталната херния е много голяма, най-често над 6-7 см, когато много голяма част от стомаха се намира в гръдната клетка, с която хернията е много голяма, тогава се налага да се потърси друг вид помощ, нали? Хирургична интервенция. Вие казахте, че големината на тази херния е много определяща за последващата терапия и лечение. Възможно ли е малка херния с времето да нараства? Тоест, това състояние развива ли се във времето? Да, възможно е да нарасне. Значи, за това, когато установим хиатална херния, има няколко неща, които предупреждаваме пациентите си. Едно от тези неща е, че ги предупреждаваме да не напълняват. Тъй като често появата на хиатална херния е свързана с повишаване на килограмите. Например, пациентът е качил 10-15 кг и започва да се оплаква от киселини. Обикновено това е началото на хиаталната херния. Тоест, колкото повече пациента напълнява, колкото повече повишава телесното си тегло, толкова повече се качва налягането в коремното клина. Тоест, хернията може да става все по-голяма, все по-голяма и все по-голяма. Така че, така съветваме пациентите, ако е възможно да няма някакви големи девиации в теглото им, т.е. да не напълняват, тъй като това състояние съответно може да прогресира. Хиаталната херния, както казахме, е абсолютно бенигно състояние, което не може да стане злокачествено, но за съжаление хиаталната херния сама по себе си може да бъде и животозастрашаващо състояние, ако огромна част от стомаха се намира в гръдния кош. Има ни състояния, при които стомах се завърта, ако много голяма част от него е, и се заклещва в гръдната клетка, което е живото застрашаващо състояние. Другото, което съветваме при пациентите, които имат установена хиатална херния, е да провеждат поне еднократно в живота си да направят гастроскопия с оглед на едно друго състояние, което е вследствие на рефлукса, предизвикан от херния. Вследствие на рефлукса, предизвикан от хернията, може да се появи едно състояние на крайната част на хранопровода, тъй като тя е постоянно изложена на увреждащия фактор – киселина. Крайната част на хранопровода започва да се възпалява, ако няма добър контрол над състоянието. Тоест, ако пациента не приема медикаменти, не спазва назначения начин на живот, защото той е изключително важен при наличие на рефлуксна болест, която често се предизвиква от хиатална херния, става възпаление на крайната част на хранопровода. Това възпаление на крайната част на хранопровода води до промяна на клетките в крайната част на хранопровода и може да се стигне до едно състояние, което се нарича баретов хранопровод. Баретовия хранопровод сам по себе си означава промяна на лигавицата на хранопровода, която започва да прилича на стомашна, тъй като е постоянно на подействието на киселина. Когато има такова състояние, изключително важно е то да бъде хванато на време, тъй като то трябва да бъде наблюдавано, биопсирано и проследявано, защото, за съжаление, баретовия хранопровод, който, нали, по света има много европейски протоколи за поведение, американски за него и така нататък, а сам по себе си то е предраково състояние, така да го кажем. Промяната на лигавицата на хранопровода, предизвикана от връщането на киселина, само по себе си е предраково състояние. Това нещо трябва да бъде наблюдавано. Тоест, всяка година пациент с доказана хиатална всяка година херния... не. Еднократно прави една качествена ендоскопия. Под качествена ендоскопия имам предвид оптична диагностика, хубава, смисъл гледаме крайната част. Ако имаме някакви съмнения, взимаме биопсии и съответно тогава влизат и в нашия арсенал, така наречената хромоендоскопия, което какво означава... Какво представлява това изследване? Това изследване представлява оцветяваме с различни багрила, оцветяваме крайната част на хранопровода. Ние най-често ползваме оцетна киселина. Пациентите тръгват с един такъв оцетен вкус в устата. Ползваме оцетна киселина, за да видим дали има притеснителна промяна в лигавицата. Взимаме насочено биопсия от тях. Ако не установим, че има
баретов хранопровод, съвсем спокойно пациент след 5 години може да направи нова ендоскопия. Ако обаче установим, че има такъв баретов хранопровод, в зависимост от това дали измененията са тежки или леки, интервала на проследяване е различен. Но при всички положения пациентите с установен такъв вид промяна на лигавицата на хранопроводи подлежат на наблюдение от гастроентеролог и то е желателно да е в център, който има опит с проследяването на такива пациенти, за да може все пак да бъде адекватно проследяването им, тъй като, за съжаление, частотата от рак на хранопровода и то крайна част на хранопровода расте в световен мащаб, именно заради повишаване частотата на рефлуксната болест. Как се поставя диагнозата хиатална херния? Диагнозата хиатална херния може да бъде поставена по няколко начина. Обикновено след консултация с гастроентеролог при пациентите в зависимост от възрастовата група. Когато при нас дойде по-възрастен пациент, ние сме по-склонни да побързаме с провеждането на инвазивна диагностика, т.е. провеждането на ендоскопия, тъй като при по-възрастните пациенти сме малко по-осторожни от към новопоявили се симптоми. При млади пациенти има такава стратегия с даване на медикаменти за киселинност, инхибитори на протонната помпа за 8 седмици. Ако съответно пациентът се подобри, не отиваме към инвазивна диагностика. Диагностиката на хиаталната херния е или с провеждана ендоскопия, което е плюса на ендоскопията е, че ние виждаме лигавицата. Ако видим някакъв промени по лигавицата, ние може да ги биопсираме. Виждаме стомак, виждаме 12-то пръстник. Правим една обща оценка на корен гастроинтестинален тракт. Друг начин, по който може да бъде диагностицирана хиатална херния, това е с рентгеноскопично изследване с париева каша. Пациента изпива една каша, при което прави рентгеново изследване в положение Тренделенбург, т.е. ето така малко това, ако са му краката, така да. Малко слиза надолу пациента. Обръща се пациента. Обръщат го пациента, правят рентгеново изследване и съответно се вижда, че част от стомаха се намира в гръдната клетка. Има вече доста по... Компютърна томография, разбира се, направена по някакъв друг повод, също може да установи наличие на хиатална херния, но като цяло нали, да поставяме диагноза с хиатална херния, с компютърна томография, нали. Обикновено не се случва. И вече има по-такива високоспецифични методики, които, за съжаление, в страната толкова не са застъпени, като PH-метри, импедансметри, тонометри и така нататък, които са основно доста използват при изследване на функционални заболявания на гастроинтестиналния тракт, но категорично най-често двете използвани методики, това гастроскопията и рентгеноскопията. Онези, които са чули диагнозата хиатална херния, как да се хранят, как да живеят, вашите съвети? Първо, отслабване на килограми, не говорим маркантно отслабване, не говорим някой да направи жестоко отслабване с 20-30 кг, защото това е също толкова вредно, колкото напълняването, т.е. не повече от 4 до 5% от телесното им тегло на месец те трябва да свалят като килограми. Не говорим нищо за нищо рязко. Другото, което е. Абсолютно забранени са газирани напитки, тъй като газираните напитки сами по себе се съдържат вътре въглероден двуокис, т.е. това повишава количеството газове чисто химично. Т.е. пациента има оплаквания, засилва този така наречен киселинен джоб. Забранени са подправки. Желателно да бъде избягван кофеина. Дали ще е в кафе, дали ще е в черен чай. Желателно е да бъдат избягвани доматите и доматосъдържащите продукти. Бялото вино, за съжаление, също засилва киселения рефлукс. Това, което също не трябва пациентите да консумират, са тестени продукти, но под тестени продукти нямам предвид нали, да не ядат хляб. Имам предвид банички, тутманици, милинки, всички тези... Закуски. Да, закуски. Най-общо казано закуски. Това, с което сме свикнали всички в съвременното общество с цял ден неядене. Не правим интермитентно гладуване умишлено и го правим неумишлено интермитентното гладуване. С прехранването вечер абсолютно човек не трябва да го прави. Храненето трябва да е често, по-малко, като вечер трябва да е най-лекото хранене възможно и да не е по-късно от 6-7 часа вечерта, т.е. не трябва да се храните 3 часа преди да си легнете.
най-общо и най-грубо казано. 3 часа преди да си легнете, не трябва да се слага храна в устата, защото съответно цялата тази храна, защото нашия стомах започва да секретира реално киселина, още в момента тя е церебрална фаза. Още в момента, в който вие видите храната, още в момента, в който храната е поставена пред вас на масата, започва да секретира сълна киселина. Тоест, всичко това, което пациента го е хапнал 2 часа преди да си легне, то остава в стомаха му. Когато си легнем, нормално, когато заспим, един нерв в нашия организъм прави така, че този въпросен мускул, пак за който говорим между хранопровода и стомаха, се отпуска. Тоест, когато човек е преял преди да си легне, в стомаха има храна, солна, киселина и всичко останало. Нормално този мускул е по-отпуснат, т.е. нормално ние лягаме по-хоризонтирани, всичко това се връща нагоре. Т.е. 2-3 часа преди лягане без храна. След като човек се нахрани, хубаво да има 15-20 минути движение, не веднага лягане пред телевизор и така нататък. Вдигане на възглавницата с около 10-15 см пациентите е хубаво да спят на малко по-висока възглавница, за чисто механично да не се връща киселинност. И в общи линия това. За оперативното лечение на хиаталната херния ще говорим с доктор Росен Тушев, но веднага след рекламите. За тези от вас, които сега се присъединяват към нас, говорим за хиатална херния и за нейното лечение. Мой събеседник е доктор Росен Тушев, хирург с огромен опит и висок професионализъм. Дефинитивно решение на този здравословен проблем има ли и в какво се състои той? Хиаталната херния, симптоматичната хиатална херния, се лекува с хирургични методи. Това е един дефект на диафрагмата, който трябва да бъде коригиран оперативно. Има медикаменти, с които всъщност се стопират или намаляват симптомите, но това не е лечение. Това е отлагане на истинското лечение, което е хирургична операция. Предоперативната подготовка е свързана с придружаващи заболявания на пациента, ако той има такива, да се направят съответните консултации от съответните специалисти. Извършат се рутинни кръвни изследвания, биохимични изследвания, анализ на урината, рентгенография, както и задължително гастроскопско изследване и изследване на стомаха с контраст. Каква упойка се прави тя? Колко време продължава? Това са все онези неща, които един пациент много живо се интересува преди да отиде и да легне на масата за операция. Операцията се извършва под обща анестезия. Всички лапароскопски операции се извършват под обща анестезия, а тази операция се извършва чрез лапароскопски метод. Продължителността много зависи от терена, на който попадаме. Дали пациентът е с затлъстяване, по-труден, дали е много голяма хернията, колко е голям дефекта. Всичко това влияе на продължителността на операцията. Да кажем, средно, нормално би трябвало да протече за около час до час и половина, 2 максимум. И сега, ако можем да надникнем зад вашето изкуство, какво точно правите, че да се реши този проблем? Или всъщност вие решавате проблем между стомаха и гръдната кухина? Всъщност тук, което казахме, имаме навлизане на стомаха в гръдния кош. Или при много тежки случаи и на други органи. Целта на хирургичната операция е първо да върнем нормалното разположение на органите, т.е. органите от коремната кухина да си останат в коремната кухина. След което да зашиеме крачета на диафрагмата, да намалим отвора, хиатуса, през който това се е случило, да излезат. И на трето място да обвием един маншон. Правим един маншон от дъното на стомаха, го усукваме около хранопровода, създаваме по този начин клапен механизъм, за да не може да се връщат хранителни материи към хранопровода и да го изгарят. И когато човек се подлага на такава интервенция, той се пита много дълъг период ли ще трябва да се възстановявам. Колко време продължава това? Как се чувствам веднага след операцията? Поради липса на травма на коремната стена, пациентите нямат болка. Възстановяват изключително бързо и реално те няколко часа от операцията са в право положение и могат да се разхождат. А какви си им усещанията? Имат ли някакъв дискомфорт?
Дискомфорт при преглъщане, той винаги се получава при такъв тип операции, който е временен, в рамките на до седмица би трябвало това да се преодолее, защото се отпуска малко кръвопровода. Има ли възможност от рецидив, т.е. вие да сте свършили брилянтно работата като хирург, но този проблем отново да се появи? Тук ще разгледам два сценария. Рецидив с симптоми и рецидив без симптоми. Защо настъпва първо да кажа рецидива? Колкото е по-голям дефекта на диафрагмата, колкото повече трябва да шием и да напрягаме тъканите с шелове, толкова по-голям шанс е отново шеловете да прорежат и тази диафрагма да се разкъса. Така че по отношение на частотата на рецидивите, те са свързани с размера на хернията. Ако се оперират малки херни, шанс за рецидив е почти никакъв. Когато рецидива, освен че се връща стомаха в гръдния кош, се появи и рефлукс, т.е. връщане на хранителни материи и солна киселина към кръвопровода и гръд, тогава на пациента би трябвало да се предложи втора операция. Но ако забележим случайно или при контролен преглед една трета от стомаха до една трета от стомаха в гръдния кош, но пациента няма никакви оплаквания, т.е. клапния механизъм, който сме създали, си върши работа, не прибягваме към нищо. Защото основната идея и основната мъка при този пациент е киселините, връщането на тази концентрирана солна киселина към кръвопровода, която го изгаря. Друга важна насока на нашия разговор сега ще бъде за осложненията, които настъпват тогава, когато на един пациент му е препоръчана операция. Той обаче се претестява от хирургия и не иска да се подложи. Какво се случва с него? Какво се случва? Първо, хернията расте. От 3-4 см и набелязано влизане на, да кажем, на част от стомаха в гръдния кош, стигаме до състояние, в което целият стомах влиза в гръдния кош. Но най-вече трябва да говорим и тук за проблема с така наречения гастроезофагален рефлукс, т.е. връщането на хранителни материи в солна киселина към кръвопровода. Защото концентрираната солна киселина поддържа много ниско pH в стомаха, което е нужно за нашето храносмилане, а същевременно в кръвопровода средата е алкална. Т.е. той е орган, който не е устроен да бъде под действие на тези драстични влияния от солната киселина. Какво се случва? Изгаря се лигавицата. Появяват се ерозии. От тези ерозии започва едно кървене, което е незабележимо за пациента, но се губи кръв, желязо и пациента ти пристига с една желязодефицитна анемия. Някой път тези ерозии са много големи и е възможно да се появи кървене с повръщане на кръв. А друго усложнение за кръвопровода, това е пептичната язва на хранопровода, при която кървенето е доста сериозно, дори живото застрашаващо. Минаваме към още по-тежко усложнение, това е стенозата на хранопровода, вследствие на хроничното възпаление и вече нещо, което не трябва да се допуска, така наречения баретов хранопровод. Тук е налице метаплазия, т.е. лигавицата на хранопровода вече не е такава, която е типична, а се превръща в лигавица на тънко черво. Когато една лигавица от един вид преминава в друг вид, това се нарича метаплазия в медицината и това е абсолютно облигатна преканцероза. Ако има достатъчно живот пред този пациент, имайки баретов хранопровод, той ще развие рак на хранопровода неминуемо. От към страна на белия дроб? От страна извън на хранопровода, усложненията са от страна на сърдечно-съдовата система, от притискане на сърцето и дразнене на вагусовия нерв, започват сърцебиения, които дълго време пациента се обръща към кардиолог, но той не открива патология, защото реално сърцето е здраво. И другото е при това връщане на хранителни материи. Част от хранителните материи попадат през ларинкса в дихателните пътища, развиват се пневмонии, хронични пневмонии, трудни за лечение, така наречените пулмопати, които също са доста сериозен проблем. И на финала на нашата среща, доктор Тушев, какви са вашите препоръки? Ако пациента му е направена качествена операция, няма рецидив, той е излекуван. И може да живее абсолютно нормален, да води абсолютно нормален начин на живот, може да се натоварва физически колкото пожелае, може да се храни с каквото иска и каквото му понася. Сърдечно ви благодаря за тази среща. Аз също благодаря. Толкова за днес. Бъдете здрави и до нови срещи.